Racing Sports Network представя Огледалото за обратно виждане. Днес ще се върнем в 2006 година на пистата в Лос-Анджелис на финала за купата писта. Чик Хикс е лепнат като гербова марка до светкавицата. Само въпрос на време е някой да спука гума. Светкавицата знае какво значи това. Даже е експерт. Чик Хикс го бутна отзад и закачи с бронята си задната му гума. Направи го съвсем умишлено, разбира се. Трябва да се спомене, че Чик Хикс не прави нищо незаконно. Не му наложиха наказание. Допирането и бутането се случват при такива състезания. Светкавицата просто изтегли късата клечка. 6 обиколки преди финала, светкавицата трябваше да отбие в бокса. Нещата не изглеждаха добре за него, докато се появи този красив жълт флаг. При този флаг всички коли остават на позициите си за една обиколка. Сега всичко зависи от това колко бързо екипът на светкавицата ще го върне на пистата. Върховно напрежение! В бокса може да има 15 механика, но само 6-ма може да минават стената. Иначе изостава с една обиколка и край! Май не всички от отбора му вярват в него. Гуидо, ти си! Само един помощник ли има? Ей, дребен, стъклата му ли ще миеш? Това пък е друга история. И между механиците на отборите също има съперничество. Ако открият слабото ти място, непременно ще го използват. Трябва да си много съсредоточен. Виждате ли колко решителен е Гуидо? Колко ли време ще е нужно, за да върне светкавицата на пистата? Той трябва съвсем сам да смени 4 гуми. При пълен екип от механици, смяната става за 7 секунди. Гуидо вече го чака с 4 гуми. Светкавицата ще излезе след около 28 секунди. Сметката е проста. 4 по 7. Какво? 4 секунди? Това трябва да е световен рекорд. Просто невероятно е как Гуидо успя да смени всички гуми сам. Да видим пак невероятната му техника. Всяка гума има 5 болта, т.е. 20 болта за 4 секунди. Той ги хвърля наведнъж и някак успява да завинти 5 болта, преди следващата гума да опре земята. Невероятно! На механиците на Чик Хикс просто им паднаха предните брони. В бокса е извършена истинска магия, но светкавицата все още трябва да настигне жълтата кола. Ще бъде на коса. Питстоп. Каква невероятна победа! Очаквайте по Racing Sports Network.